Тизъра за апдейта на Ice Cream 8 най-после излезна. Нека да го разгледаме. Та какво се случи в предишния финал на Ice Cream 8? Децата избягаха, но не съвсем. Всъщност те напълно си избягаха от фабриката, но после, докато изтриваха всичките тези security неща, които Род беше сложил, за да попречи на нас да избягаме, вратата за Extraction Room, в който ние ще влизаме след този апдейт, се отвори. И нали децата си избягаха от училището, но после се разбиха в някакво дърво. Не знам как по-точно ще се върнат в тази фабрика, при положение, че са се разбили в дърво и Вана се е разбил. Нямам никаква идея какво става по-нататък, но искам вие много внимателно да гледате заедно с мен, защото всеки един кадър от този геймплей тизър може да е нещо изключително голямо. Видях някои неща, доста са интересни. Аз лично наистина нямам търпение за апдейта. Направо да ви го пускам. Оп, чакайте слушалките. Шаутауто балон. Скоро мога очаквате видео с него. Но да, слагам слушалките. Надявам се да не се чува много силно, да не се и чува, да се чува силно. Аз ще паузирам много. Вие знаете моите реакции на геймплей тизъри. Да, точно тук Род казва, че отворила се вратата към Extraction Room, докато нали, security системата се е била деактивирала и тук виждаме как ще влизаме явно в тази стая. Ще влезем най-после в нея. А това, което сега виждате, това най-вероятно ще бъде Game Over анимацията, ако Род ни хване всички заедно. Което... О, боже мой, това ми става толкова гадно, като го гледам. И 4-те дечурлиги са в тия гигантски... какви колби или нещо си там. Некви гигантски сфери, в които има розови гнясища. One last mission. Една последна мисия. Добре, тук как сега виждаме, това най-вероятно ще е в самия Extraction Room, който явно е нещо много голямо, но виждаме, че си има някакви роботчета, както по принцип. Ново оръжие, което е някаква ръчичка, която ги избутва назад. Не знам това дали ще има някакъв лимит, но най-вероятно ще има. Току-що забелязах нещо. Тук долу в тази сфера, не знам дали е сфера, няма значение какво е, но в тази сфера има друго дете, което най-вероятно ще трябва да го спасим и да избягаме. То не е само едно, те са цяло стадо деца, погледнете. Ето, гледайте. Цяло стадо дечурлигас. Погледнете, аз ще трябва да връщам. Добре, и до тебе ще стигнем след малко. Само дайте да видим отново, да анализираме тук този геймплей. Виждаме, имаме ново оръжие, с което ще бутаме роботите. Не знам това дали ще има някакъв лимит на бутанията, ама както знаете, сигурно ще можем 2-3 пъти да бутаме само и после ще ни искат реклами, за да можем още. Пип! Но Род си ни гони. Но едно нещо, което не разбрах, дали Род и монахинята най-после ще се срещнат, защото мисля, че вече твърде дълго време чакаме тези двамата да се намерят и най-после да видя монахинята как ще каже: "Синко, това ти ли си? Най-после, толкова време", или там някакви такива глупости. Но както виждате, тук има едно дете, тук също има още няколко. Интересно ми е те как са живи, смисълто това не е ли някаква вода, те нема ли се отдавят или някакви такива неща. Да, има клетки, значи от клетките направо ги слага в тия сфери. Има роботи, които ги пазят. Аз още ми е трудно да повярвам как стигнахме до този Extraction Room след сигурно 3 години, откакто сме в фабриката. Calm down, little one. Това най-вероятно ще бъде сцената, в която монахините ще вземат Род и ще го дадат на Джозеф, защото явно вижда, че монахинята не може да се грижи много добре за него. И тя после ще ги избие всичките една по една, както беше станало ясно в Evil Nun, The Broken Mask. Ако не знаете, нали, мога ходите да гледате видеа на други ютубъри. Аз, както ви казах, не мога да снимам на тази игра поради изцяло технически причини. Нови пъзели и опции. He is very smart.
Значи тя говори нещо тук за Майк сигурно, защото както знаете той наистина е доста умно момче. Той измисли половината планове, даже не половината, не половината всъщност. Другата половина ги измисли онова момче, дето беше с жълтата блуза. Джей. И тук сега тя слага нещо, което всъщност мисля, че знам какво е. Боже мой! Това да не е нещо от Poppy Playtime. Погледнете, това изглежда много като Poppy Playtime, ма всъщност май роботче. И доколкото знам, те веднъж споделиха в YouTube канала им в другите социални мрежи, че хамстерът от Ice Cream 7 ще се завърне и най-вероятно това ще бъде някаква мини игричка свързана с него, защото както виждате, вижъна, през който гледаме, е някакъв много по-различен, нали, не е като на човек, а пак е и много ниско. И да, както мога да се ориентирам. Да, това 100% ще е с мишлето. Но ето това тук всъщност логото на ръчичката, която ни свети, за да видим предмета, е някаква по-различна. А това не знам даже изобщо как го и видях. Но това ще бъде най-вероятно на мишлето или на хамстърчето. Pink Floppy Disk. Има и скинове, но това няма никакво значение. Всъщност мога па и да има, мога ви да са кефите на скиновете като мене в Brawl Stars. Но тук сега, както виждам, има най-вероятно 3, не знам дали има 4, има за сега само 3 такива големи машини виждам. Чакай, после ще идем до тази мини игричка. Има 3 такива големи машини, които най-вероятно захранват тези гигантските сфери, в които са вътре децата. И като сложим единия диск, най-вероятно ще можем да деактивираме тази сфера и така тая розова течност да нам да се махне или нещо такова. Това сега не съм го гледал помежду другото, това не знам какво е. Door Control Mini Rod Status On. Някакъв, пак сигурно някакъв лабиринт. Това тук е един от нашите приятели, защото гледайте, нали, маскирал са като мини робот, разбирам го. Значи 100% ще е някой от нашите приятели. Да. Кой обаче не знам, сигурно Чарли, защото той постоянно се маскира на някакви неща. Но почти нищо не мога да кажа за тази мини игричка. Защото всичко е толкова разхвърляно. Гледайте, вътре има някакви кашони и нали той. Но това сигурно май ще е другия диск за другата такава машина. Но тук си има някакъв чертеж, който не знам какво показва и кое всъщност е Чарлито. Да не знам. Това са само спекулации, аз както ви казах не съм много наясно, карам в момента каквото ми хрумне, някои от тия неща, които ви говоря да са пълна глупост и въобще да не ги добавят, тъй че не дейте много ми вярвате. Краят на най-голямата им, най-добрата им сага ever. Вие знаете ли, че тая игра всъщност и развиват в близо 5 години? Значи през 2019, там през септември месец, пуснах Ice Cream 1, която като я видях си казах, това ли трябва да е заместителя на Evil Nun? Това е много тъпа игра, нещо такова. Защото той тогава само с монахинята се занимаваха, апдейтваха я непрекъснато. И като пуснаха Ice Cream 1 и си казах, тази игра няма стане такъв хит колко монахинята. Meanwhile, 2-3 години по-късно, тя е най-известната им игра. И всъщност втората игра доста ме заинтересува, защото там започнаха доста повече да вникват в историята и да я развиват. И ето как сега стигнахме до Ice Cream 8 и как нали, ще има апдейт 2.0, където най-вероятно ще я приключим вече, веднъж за винаги тази история с Ice Cream 8. И всяко тук нататък какво бе? Те май говореха, че ще почват някакви нови саги, изцяло нови, различни от монахинята, Род, тоя мистер Мит и ония ядосания крал. Ние трябва да се върнем някой път, Добре, обещавам. Това е едно от обещанията, които ви давам за в бъдеще. Не мога да ви конкретизирам кога, но все некога ще снимам пак на него. Now. Добре, значи наистина има 3 такива машини. И те най-вероятно ще дръпнат шалтера.
Те не най-вероятно. Те си го и дръпнаха шалтера и той натиска червения бутон. Don't touch to deactivate security. Не натискайте деактивирани някакви такива неща. И те нали дърпат едновременно и това нещо се отваря, което най-вероятно ще освободи всичките деца, които са затворени в тези капсули. Да, той си го каза. Аз даже бях забрал, че го казва. Тук това са е много интересна сцена. Та си е взела мишлето, сега го видях това. Но това е много интересна сцена, защото четиримата дечурлигас се изправят срещу Род. Не знам, също знам, да той ще отново да ги соли, нали? Вие, деца такива, как може да се изправите срещу мене? Толкова сте тъпи, нали? И такива глупости. Какво ми става днеска? Още съм ексайтед от тизъра, не мога повярвам какви уникални неща ще идват. Този път ние ще те повалим. Представяте ли си къде сте вие? И гледайте, сега той ще седне на... Какво е това нещо, бе? Това някаква като бос битка ли трябва да е сега? Един ютубър, помежду другото, спекулираше, че това може да е някаква бос битка. Аз от него казвам, нали, че може да е бос битка, защото не вервам да свърши по този начин Род да ни хване и да почне да ни замразява и всичко да отиде, нали, по дяволите. По-скоро това наистина да бъде някаква бос битка. А пък гледайте, и зад него има някакви ледени шипове. На този човек не е ли му студено понякога, като влиза в тия хладилни места? Винаги е с къс ръкав. Още повече се чудим на тия дечурлигата как не им е студено. Имаше една игра, където все още е зима, защото я пуснаха през зимата. Не помня обаче коя, мисля, че Ice Cream 2 ли или 3 ли беше? Дето навънка е сняг, а те нашите са по къси ръкави и по къси панталони. Малко им липсва логика на тези хора. Поне да махнат снежната тема, но те сигурно са забрали, че имат такава игра. Добре, но това не е всичко. Датата на апдейта, помежду другото, е 14 юли. Юни, нали? Юни? Не юли. Юни, да, юни. Извиняйте, ако нещо съм ви объркал. И тук сега следва една кратка сценка с... Face Reveal. Олеле, майко. Тук Род си показва лицето за първи ever път. Това, което мога видим от него е, че нали, удъртява завалията, личи си му има бели косми. Има тук там някое друго плешивичко на главата, но нищо друго не можем да кажем дали това наистина е неговото лице от катсцените, които сме гледали през изминалите игри. Но мога да кажа, че нема да е особено голем хубавец този Род. Но ето, че най-после, след 5 години, най-после ще го видим за тая маска. Какво всъщност му е лицето. Аз, помежду другото, да ви кажа, толкова много свикнах, че той е с тая маска, че даже си помислих по едно време, че това му е истинското лице. Но ето, той най-после я махна и сега ще я видим, нали, на 14 юни. То няма какво друго да гледам, само фейс ревюа, нали, че малко от косата му е оплешивяла и че е побелял. И с това мисля да приключам моя геймплей тизър ревю, в който ви обяснявам какво ще се случи в апдейта, какво мисля, че ще се случи в апдейта. Но за сега това, което най-много ме заинтересова е ето това. Тази кът сцена с монахините, как махат Род от монахинята. И още нещо, кое беше... това с плаха евентуално. Това сигурно с плаха, където е. Това. Мале, това колко ме стресна, като го видях преди малко. Вие сами видяхте колко се стреснах. Това прилича на Poppy Playtime тия очички, но всъщност това май е роботче. Което ме навежда на мисълта, че в Extraction Room трябва да е пълно до ушите с роботи. То вие видяхте, мисля, че на един кадър имаше, мисля, че 2 или 3 робота. Да. Ето тук имаше 2 робота. И тая ерия всъщност ми напомня малко на онова машинното отделение, където бяхме в Ice Cream 5 с майки. Род ни гони, Род тук побеснял. Уау, майко.
Но в същото време, тая ерия ми напомня малко и на ония канал, дето е в Evil Nun 1. Ако не си спомняте, мога да видите други видеа. Не знам, имам чувство, че някакво наистина ми напомня на Evil Nun 1. Също така тези капсули, как тия деца дишат толкова, те дали изобщо са живи или просто в някакъв хиперсън, никой не мога да ви каже нищо. Я дайте всъщност още да направя някакъв лек рекап на всичките тия неща, които видях. Ето, например, това. Най-после те намерихме. Боже мой. Боже мой, за първи път виждам тия деца толкова силни срещу Род. Ма па то, защо толкова иска да ги убие? Какво толкова са им направили тия деца? Аз това се чудим от самото начало на играта. Защо па точно тия четиримата ги гони до безкрай? Защо па точно тия четиримата? Може би защото той най-често ги е виждал тех. И, нали, както е ставало ясно от историята, той мрази дебели деца, защото много са му се подигравали на него в училище, че е дебел. Но да, това мисля да бъде от видеото. Надявам се да ви е харесал. И още нещо само тънкана да видя. Ето това с фриз гъна ми също доста е заинтригуващо. Как по-точно ще проработи и ако ни оцели нас, какво ще стане за Бога. И как по-точно ще контролираме 4 героя, дали ще стане по същия начин като с предишната игра, да ги приберем другите тримата на някакво скришно място и единия герой, който нали сме ние, да ходим, да правим разни мисии и от време на време да взимаме някой с нас, той да ни следва. Не знам. Но сигурно ще е така. Аз не виждам друг начин да управляваме 4 героя един след друг. Е така, луп, да се сменяме примерно към Майк, после луп, към Джей, луп, така. И не знам, това малко не ми се вижда логично. Други неща да ви покажа, не. Освен Face Reveal, който то... Я за последен път. Това даже мисля да ми е и тъмнейла. Това ще ми е тъмнейла най-вероятно, да. Face Reveal, almost Face Reveal народ. И нали да пише Update Game Teaser Reveal. Това мисля да бъде наистина всичко от видеото. Ако ви е харесало, ако чакате с нетърпение апдейта на Ice Cream 8, не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате, да коментирате нещо долу в коментарите, да коментирате и вашите очаквания за апдейта, какво мислите, че ще се случи, какво мислите, че няма да се случи, как ще избягаме, по какъв начин, дали Род ще го арестуват, не знам си още какво. Ваша е думата, мога да пишете долу в коментарите и от мене, айде, до скоро, по-точно до 14 юни. Но да, айде, до скоро.